Здравейте! Преди да започна за самата книга, малка справка за автора. Грег Беър е носител на наградите Хюго и Небюла и е автор на над 40 книги, някои от които Радиото на Дарвин, Децата на Дарвин, The Forge of God и Hull Zero Tree. Последната е обект на нашия интерес. Книгата попада в един определен поджанр на научната фантастика и по-точно Generation Ship или нещо като Ноев ковчег в космоса. Концепцията за такива хипотетични кораби се появява в творби още от средата на миналия век. Идеята е, че дори за достигането на близки звезди ще са нужни стотици, може би дори хиляди години междузвездно пътуване. Съответно, факта, че хората живеят няма и 100 години, се оказва голям проблем. Решението е на борда на кораба да се роди следващо поколение, което да замести съществуващия екипаж, когато те остареят и умрат. Оттам идва и името на поджанра. Корпус 03, както аз си превеждам заглавието, поне в началото си много прилича на един от любимите ми научно-фантастични филми от последните години – Пандорум. Ако сте го пропуснали, го препоръчвам. В книгата мъж се събужда внезапно и доста грубо е върнат в реалността. Около него е студено и тъмно, не знае къде се намира, кой е, защо е тук и изобщо нищо, което се очаква от един нормален възрастен индивид. Нещо повече, липсват му основни думи и понятия, с които да описва и окачествява света около себе си. Единственото, което си спомня ясно, е съня, от който така грубо е изтръгнат. В него той и партньорката му се подготвят за предстоящото приземяване на новодостигнатата планета, новият красив дом на човечеството. Убежището, което ще ги приеме от опустошената земя. Сънят изглежда реален. Той трябва да е реален. Героят го усеща като спомени от години на тренировки, обучение, приятелства и една истинска любов. Но тук няма нищо такова. Тук и сега е различно. Нещо се е объркало, нещо ужасно се е случило с кораба. Нещо толкова зловещо, колкото не може да си представите. Малко по малко, с мъчително бавна скорост, парченцата от пъзела започват да се нареждат обратно в ума на героя. С тях идват и открития за съдбата на кораба и неговите обитатели, докато правим прогрес в неговата вътрешност през очите на безименния протагонист. Всичко е разказано от първо лице, което добавя интересно усещане за реализъм и нагнетява напрежението. Възможно е на някои хора да им стане малко досадно постоянното описание на различните части от вътрешността на кораба, в които попада героя, но според мен този похват е вследствие на разказването от първо лице и някакси седи естествен и подходящ за случая. На страна от екшена, този поджанр и в частност този роман повдигат и много морални въпроси. Една такава космическа мисия е акт на отчаяние, а когато са притиснати до стената, морала на хората е на заден план. Оказва се, например, че планетата, към която е пътувал кораба, е била населена от разумни същества, а земният кораб е зареден с ДНК модели на всякакви изроди, способни да служат като чистачи на пречкащи се форми на живот. Мисията на кораба трябва да е успешна, на всяка цена. Въпреки дребните си недостатъци, творбата предоставя качествен и задоволителен, макар и леко предвидим край. Читателят е оставен в неведение почти до последните страници и не е ясно какво точно се случва и кой е виновен, но естествено накрая всичко се изяснява. Всичко освен тягостните въпроси от сорта на «Ами ако», «Аз щях ли да», «Бих ли направил». Вие готови ли сте да жертвате живота си и личността си в името на проект, чието край или дори малък прогрес няма да видите в рамките на живота си? Коя цена е прекалено висока дори в името на новото начало? Благодаря, че гледахте и това видео. Ако нещо от нещата, за които говорих, ви е заинтригувало, оставете коментар под видеото и ако харесвате видеотата и изобщо блогът, споделете го с приятелите си в Facebook, Twitter или каквото друго ползвате. Благодаря предварително, приятно четене и до следващия път.